тайнствата изокобна нощ стражите Бернардо и Марцел охранявали замъкът на датските крале Елснор. Бернард и Марцел за трета нощ виждат едно същество, един дух. И за да се уверят, че истина, викат кралския учен. Марцел и Бернард убеждавали учения Хорацио, че призракът, който виждат вече втора нощ, много прилича на покойния датски крал. След като се срещали на уреченото място, те видели призрака. Хорацио го заговорил. Ей, ти! Ако е надвиснала някаква опасно над кралството ми, кажи ми! Марцел реши да удари призракът с острията си, но тогава привидението изчезнало. Бернардо обяснил, че не е защото е постъпил с лошо, а защото петелът е изкукуригал. Хорацио решил, че щом призракът прилича на покойният крал, то той би искал да разговаря единствено с сина си Хамлет. Клавдий разговарял с новия си съветник и го питал дали да пусне синът му в Англия. Аполоний, съветникът, замолил кралят да го пусне. И Клавдий питам. Хамлет, защо все още си така скръбен? Ти изгуби баща си. Да, вярно е. Но не се притеснявай. Той е загубил неговия баща, а негов баща е загубил неговия баща. Това е естествения път. Моля те, не заминавай. Аз се ожених за майка ти. И вече не трябва да ме считаш само за крал, а и за твой баща. По случай това, че ще останеш, аз ще организирам пир. Хамлет останал сам. Каква гадост! Баща ми умря преди два месеца, а те вече са го забравили. А майка ми преди по-малко от месец се омъжи за този. Каква гадост! Тогава при Хамлет дошъл Хорацио и му съобщил за видяното по време на стража. Хамлет попитал как е изглеждал точно призракът и Хорацио му отговорил, че е изглеждал като неговият покоен баща. Тогава Хамлет решил да стои на стража през нощта, за да види самият него призракът. Двете деца на Аполоний, Офелия и Уерт, се сбогували. Уерт предупредил сестра си да внимава да внимава с принц Хамлет. След като се сбогували, влязал Аполоний. Аполоний се сбогува с сина си Уерт. Сине, преди да заминеш ще ти кажа няколко съвета. Слушай внимателно и говори малко. Дръж се естествено, но не го опашки. И вярвай винаги на себе си. Уерт тръгнал към кораба си, а Аполоний останал с Офелия. Аполоний пита дъщеря си Офелия. Мила, за какво си преговорихте до сега с брат ти? За Хамлет, тате. За Хамлет? Принца напоследък ти обръща много внимание. Да, тате, знам. Мило. Той е твърде млад, за да спазва намеренията си. Дългът пред царството за него е много по-важен от дългът пред теб. Добре, тате. Настъпила нощта. Хамлет, Хорацио и Марцел видели призрака и призракът направил знак на Хамлет да дойде, но Хорацио го предупредил, че може да бъде капан. Но Хамлет не го послушал и отишъл при призракът. Призракът разкрил, че не бил хапан от змия, а неговия брат го убил и искал Хамлет да отмъсти за него, а Хамлет се е заклел, че ще отмъсти за неговата смърт. Развълнуваната и стресната Офелия влязла при баща си и му казала как при нея влязъл принц Хамлет, целият разгърден, скални чорапи, как хванал ръката й. Оглеждал се странно, след това кимнал 3 пъти и излязъл. Аполоний заключил, че Хамлет е луд от любов
и трябвало веднага да каже на кралят и кралицата. Клавдий казал на Розенкранц и Гилденстерн да отидат при Хамлет и да го питат защо е луд и че той ги познава от дете и само на тях би казал. Розенкранц и Гилденстерн излизат и в този момент влиза Полоний. Полоний отива при кралите и кралицата и им казва, че Хамлет е луд от любов по дъщеря му. И за да го докаже, измислил план да се скрива в стаята му, докато той говори с Офелия. В този момент принцът се приближава. Полоний каза на краля и кралицата да излязат от стаята, за да може да говори с Хамлет. Сега ще го заговоря, помислил си той. Принц Хамлет, познавате ли ме? Да, ти си продавач на риба. Не съвсем, принце. Кажете ми честно сега, имате ли си дъщеря? Да, принце. Тогава пазете я много. Каквито и да ги говори се за дъщеря ми е. Интересно. И се прави, че не ме познава. Но си е от любов. Какво четете в тази книга, принце? Думи. Полоний слушал Хамлет и си мислил. Лудост е, но има система в нея. Полоний излязал и дошли Розенкранц и Гилденстерн при Хамлет. И казали, че искат да го видят, но той веднага разбрал, че кралят и кралицата са ги пратили и те, за да го разсеят, казали, че в града е дошла нова актьорска трупа. След това Хамлет отишъл при трупата и ги попитал каква пиеса ще играят и ги помолил да вмъкнат някои негови части в пиесата. Междувременно Полоний изпратил Офелия да се срещне с Хамлет, а той и кралят се скрили зад гоблинът. След малко в залата влязал и Негово Величество принц Хамлет. И си мислил, да бъда или да не бъда. Той знаел също, че трябва да изпълни обещанието си пред призрака, но и, че многото мислене пречи на действията. Офелия се появила на място и тогава принцът казал: Аз обичах някога Офелия. Аз ви вярвах. И той: не е трябвало да ми вярвате, аз никога не съм ви обичал. Всички сме негодници. Отиди в манастир, там ти е мястото. И Хамлет излязъл, а тя останала и си мислила. Той наистина е полудял. Кралят и Полоний чули целият разговор. Кралят вече не бил сигурен, че всъщност причината за лудост на Хамлет е любов. Тогава Полоний предложил отново да проверят теорията му. Когато спектакълът свърши, тогава съветникът да подслуша целият разговор на Хамлет и майка му. Засвирили тръбите. Влязъл краля заедно с кралицата, Полоний и Офелия и всички царедворци разположили се. Кралицата питал Хамлет дали той иска да седне до нея, но той предпочел да отиде до Офелия. И Офелия го пита: Принц Хамлет, днес е много весел. Знам. Какво му остана на човек, освен да е весел? Тихо! Пиесата започва, рекла Офелия. Излезе двама актьори, преоблечени като крал и кралица. Кралът легнал да поспи на поляната, а кралицата бавно се изнесла. След малко влязъл трети актьор, който изсипал отрова в входа на краля. Вдигнал короната, разгледал я, дори я целунал и я оставил отгоре. Дошла кралицата. Като разбрала, че мъжът е мъртъв, почнала да плаче. Била много тъжна. Дошъл е отровителя. Правил се, че нищо не знае и че бил много скърбен. Кралицата питал Хамлет: каква е тази пиеса?
Това е мишеловката. Стара история, случила се в Венеция преди 100 години. Полоний казва. Палете хватлите! Царя си тръгва! Царя си тръгва! Със свитата! Всичките! Нали, Хорацио? Видя ли? Всичко, което ни е казал присъка, е било вярно. Да, принце. Докато Хамлет и Хорацио обсъждали какво са видели, Полоний се приближил към тях и им казал, че кралицата вика Хамлет в покоите си. Клавдий дава разпореждане на Роза Кранц и Гилденстерн да се качат на кораба с Хамлет за Англия, че неговата лудост е опасна за кралството и да внимава той да не се измъкне някак си от кораба. Полоний се скрил зад гоблена и в това време кралицата извикала Хамлет. И го питала защо се държи така странно. Хамлет казва: мамо, дойдох трудно да ти кажа истината. Баща ми е убит от чичо ми. И тя: но как е възможно това? Сине, това не е истината. В това време прошумолява нещо зад гоблена и Хамлет изважда оръжието си. Тогава Полоний се разкрещява: стража, стража, охрана! И Хамлет го наръгва. И този Полоний паднал мъртъв. Хамлет казва: помисли, че е плъх. Мамо, повярвай ми, това е истината. Не тъгувай за Полоний, той е прекалено много се вреше носа. Тя го попитала какво иска от нея и той отговорил, че иска само да запази тайната му и да не казва на царя за нея, на краля за нея. На следващия ден Хамлет отплавал за Англия. Целият дворец бил в траур. Пък и песните на Офелия се носили навсякъде. И всеки си мислял, горката, най-вероятно смъртта на баща ѝ е погубила толкова здраво. Веднага, що Плоди починал, Уерт, неговия син, отишъл в Дания да види баща си. Какво е станало? И отишъл при Карат и Клавдий и той го казал: скъпи Уерт, ти трябва да разбереш какво се случи на баща ти. Принц Хамлет го уби. Като знаете какво е да прави той, защо го пуснахте да пътува по море? Корабът, който е бил пуснат, той са го нападнали пирати. И сега той пак е в Дания. Върнали се го срещу откуп. Знам, че си добър в етиката. Да. Нека да правим така. Ще устроим дуел срещу двама ви. Ти ще получиш дълго и хубаво оръжие, а той нещо малко. Добре? Аз имам една смъртоносна отваряща. Ще набараш във връхчето на шпагата си и само да го драсна е мъртъв. Добре? А за всеки случай, ако не успееш да го раниш, аз ще сложа отрова във водата му. И по време на дуела той ще лъжеде и ще поиска вода. Ако не е от твоята шпага, то ще е от водата. Добре, кралю. През това време влиза майката на Хамлет, кралицата. Тя: знаете ли, ужас! Твоята сестра, Офелия, дали знаеш, че си плете венчета? Качила се на върбата да ги закачи и бум! Кладата, който била стъпила, се счупил, не е издържал и тя паднала в реката. Досила се по течението като русалка, до дрехите й да тежали и тя потънала. Сестра ми, мъртва. Уви. Хамлет и Хорацио разговаряха на гробището
И Хамлет казал, че вече в писмото, което било изпратено до кралят на Англия, е подменено и не Хамлет е опасен и трябвало да бъде убит, а Розенкранц и Гилденстерн трябва задължително да бъдат премахнати. Те в момента пътуват към своята смърт. Хорацио и Хамлет чули как двамата грубари си пели. Хамлет видял един череп и си помислил. Този череп и той преди е можел да пее. Да, езика му. Може да е бил на някой политик, някой лихвар. Хамлет попитал дали грубарите знаят, чий гроб е този. Те отвърнали, че е на кралският чуд Йорик. Хамлет казал: аз го помня, Хорацио! Беше толкова духовит. А сега, виж този череп. Толкова е гнусен. Изведнъж Хамлет видял кралят и кралицата и свитата да погребват някого. Хамлет видял погребението на Офелия, а Уер го пресрещнал и го стиснал за гушата. Стражата ги застървала, а Клавдий обявил дуел. Дошъл денят на дуелът. Преди да започнат, Хамлет се извинил на Уерт за това, което е сторил и му предложил това да бъде едно чисто братско състезание. И Уерт приел. Започнали и по време на една от почивките краля се провикнал на Хамлет дали иска да пие вода. И кралицата обаче взела чашата и казала, че ще пие за победата на Хамлет. Кралят се опитал да я спре, обаче тя вече беше била погълнала отровата. И те започнали. Първо Уерт промушил отраскал или промушил Хамлет, обаче после си разменили, без да искали си разменили оръжията и Хамлет с точен удар промушил Уерт. Веднага след това видял как майка му се свлича и се втурнал насам. Уерт с последни думи казал, че за всичко е виновен кралят, че на върха на шпагата има отрова, в чашата имало също отрова. И Хамлет казал: о, добре, и промушил в гърдите кралят. Клавдий и Уер били мъртви. Хамлет с последни сили изрекал: Хорацио, приятелю, разкажи на всички моята история. И останалото е мълчание.